от наша страна не бяха констатирани някакви груби нарушения на обществения ред. Няма и задържани лица, така че отново тук е момента да подчертая, че имаше едно поведение от страна на протестиращите, последователно, както във всички изминали дни. Така че благодарим на всички, които бяха на улицата и с поведението си показваха, че така продължаваме в тази линия на едни нормални взаимоотношения между нас като институция и тях.